Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен на 3 октомври. Аз съм Ирина Павлова. Започваме с водещите теми. 13 милиона лева ще бъдат вложени в ремонта на 4 шуменски училища. Очаква се работата да започне още през тази учебна година. Рекорден брой участници в 48-то рали Стари столици. В най-старото автомобилно състезание се включват 31 екипажа. Фиеста на детско облекло в Шумен. Третокласници от начално училище Доктор Петър Берон дефилираха в костюми от отпадъчни материали. Четири училища в Шумен ще бъдат основно ремонтирани с европейски средства. Това съобщи кмета Любомир Христов. В края на миналата седмица е подписан договор за изпълнение на проект Образователна инфраструктура на стойност 13 милиона лева. Средствата са осигурени по оперативната програма Региони в растеж. Проектът обхваща начално училище Илия Раджев Блъсков и средните училища Васил Левски, Трайко Симеонов и Панайот Волов. Договорът, който подписахме, е на стойност 12 милиона 731 хиляди 80 лева с 320 хиляди лева до финансиране от общината, или това прави 13 милиона и 40 хиляди. Такива средства до момента не са били отделени за подобряване на материалната база на учебни заведения, коментира кметът Любомир Христов. Най-много пари са предвидени за ремонта на средно училище Трайко Симеонов – 4 милиона 823 хиляди лева. Обновяването на средно училище Васил Левски ще струва 3 милиона 488 хиляди лева, на начално училище Илия Блъсков – 1 милион 89 хиляди лева, а на средно училище Панайот Волов – 3 милиона 318 хиляди лева. Видовите дейности са обхващат цялостни ремонти, като се започне от покрива, хидроизолация и ремонти на покриви, топлоизолация по фасади, смяна на дограми, смяна на отопление, цялостни ремонти по цялостни вътрешни ремонти, които обхващат санитарни възли, учебни стаи, както и стаите за учители. Имаме цялостно видеонаблюдение, пожароизвестяване, достъпност за деца с увреждания, пълен ремонт на дворовите на училищата, в това число оградите, т.е. благоустрояване и оборудване, което е съгласувано с директорите на училищата. Става дума за подмяна на основно оборудване. В момента текат процедури по избор на изпълнители, като за всяко едно от учебните заведения е обявена отделна обществена поръчка. Ако няма обжалване, ремонтите могат да започнат още през тази учебна година. Срокът за изпълнение е 2 години от сключването на договор с фирмата изпълнител. По време на строителните дейности няма да има спиране на учебния процес, уточниха директорите на средно училище Трайко Симеонов и Панайот Волов. Любомир Христов стана кмет на месец за септември на тема кулинарна дестинация. Читателите на сайта Кмета.бг гласуваха за различни фестивали, посветени на традиционната българска кухня. В категорията Голяма община се състезаваха Шумен, Видин, Кюстендил, Сливен и Ямбол. Със 75% от гласовете Шумен излезе начело с кулинарния фестивал в село Васил Друмев. Междувременно започна и онлайн гласуването за кмет на годината. В петия национален конкурс българите могат да оценят работата на градоначалниците в 10 категории. Гражданите ще определят най-добрите кметове на малка, средна и голяма община. Гласуването ще продължи до 25 октомври. Още теми в емисията. Подрязването на клоните в Шумен ще се извършва целогодишно, това обяви днес кмета Любомир Христов. Височината на дърветата вече е намалена по част от улица Цар Освободител. В момента екипи на общинското предприятие Паркова и обредна дейност работят в района на улица Кирил и Методи и до ученическия стадион. Планираното подрязване на клоните на дърветата в района на улица Кирил и Методий, което започна в началото на седмицата, ще продължи до 5 октомври. Край ученическия стадион, екипи на общинското предприятие Паркове и обредна дейност оформят короните на дърветата, като старите и опасните се премахват, а зоната се почиства от растителност.
Следващата седмица със специализирана техника отново ще се кастрят клони на дървета в района на улица Цар Освободител. При извършване на дейностите в отделни участъци се въвежда временна организация на движението, а от администрацията призовават гражданите да преместват своевременно паркираните в близост до дърветата автомобили. От избоялата растителност, която пречи на нормалното движение на моторните превозни средства, вече е разчистен панорамния път от информационния център на паметник Създатели на българската държава до Шуменската крепост. Без треви и храсти, изпремахнати от банкетите наноси, е близо 40 км от общинската пътна мрежа. Информационни дни на осиновяването се провеждат в Шумен. Инициативата на Асоциация Осиновени и осиновители се осъществява с подкрепата на Комплекса за социални услуги за деца и семейства, Община Шумен и Регионалната библиотека. Целта, която си поставят специалистите, е да се даде сигурен старт и подкрепа на кандидат-осиновители и родители, които вече са осиновили деца. При срещата си с шуменската аудитория, психотерапевтът Дора Прангаджийска представи книгата си «Благодаря ти, мамо. Пътят на осиновения – от гнева до прошката». В нея специалистът изследва целия процес на осиновяването през призмата на лични истории, една от които свързана с преживените от авторката емоционални дилеми при опита и да разбере кои са биологичните й родители. Книгата претърпя една много сериозна еволюция и аз разказвам за него, за тази еволюция. В началото тя беше замислена като книга към осиновените възрастни хора, такива с които работя. Като общо взето е една образователна част, но откъде проистича травмата, кога се е случила, какво точно проистича от нея. И реших да разкажа моята лична история отчасти, както и да подплатя с лични истории на осиновените хора, които много голяма част осиновени хора подариха личните си истории, за да придадат живот на теоретичната част на книгата. После обаче си казаха ми, всъщност тези особености не би ги имало, ако родителите бъдат по-познаващи динамиката на осиновените деца. В книгата авторката дава съвети към родителите осиновители, като всички поели отговорността да отгледат дете, могат да намерят отговори на важни въпроси. Националната информационна кампания за осиновяването се провежда за четвърта поредна година, като мотото тази година е «Не си сам, осиновителите са навсякъде». Ние вече бяхме в Бургас, в Стара Загора, в Пловдив, в Разград, в Кърджали и днес сме приятно така изненадани от топлото посрещане в Шумен. Сред основните цели, които си поставя екипът на Асоциация Осиновени и осиновители, са повишаване на социалната чувствителност по темата и подкрепа на кандидат-осиновителите и семействата осиновили деца. Темата ще бъде предмет и на дискусията по време на утрешната среща на екипа на Асоциацията с специалисти, социални работници и представители на неправителствения сектор. Още теми в емисията. Конкурса за директор на драматично-кукления театър Васил Друме в Шумен ще се проведе утре, съобщиха от Министерството на културата. Двамата допуснати кандидати са драматурзите Димитър Димитров и Венцислав Кулев. Димитров е бил директор на Шуменския театър през 90-те години. Негова е идеята за създаване на фестивала «Нова българска драма». Той беше в журито на таз годишното издание. Кулев е актьор и драматург, съпруг на дъщерята на Тодор Колев, Албена. Продължаваме с новините. 31 екипажа ще се състезават в рали Стари столици, което ще се проведе на 7 и 8 октомври в Шумен. Това съобщи директора на автомобилното състезание Савко Панайотов. Той уточни, че заявления за участие ще се подават до утре. Състезанието е най-старото в страната и се провежда за 48 път. В ралито тази година ще участват най-много автомобилни състезатели в сравнение с предходните, стана ясно на брифинга в общината. Според директорът на надпреварата, основната причина е компактното и бързо трасе. Скоростните етапи са 9, като отново е включена атрактивната скоростна отсечка на кръговото кръстовище на площад България. Има една новост по предложение на Димитър Георгиев, който е заместник директор на състезанието. Направихме едно влизане в гората в рамките на 500 метра в един терен, който е до ловна хижа Шумен, на 2 км и 300 метра от старта и се влиза в гората. Вътре има пред така наречения заслон, всички го знаете, има кръгово движение и се излиза от гората. Това нещо ние не сме го измислили, то е
правено от други състезания и в други държави. Общата дължина на рали Стари столици е 207 км, от които близо 81 км скоростни етапи. Най-мощните автомобили са Mitsubishi Lancer Evo 9 на Георги Василев, Subaru на Николай Златков, а с Peugeot 208 R2 ще се състезават Тихомир Стратиев, Григор Георгиев и Даниел Попов. В ралито ще участват 40 съдии по автомобилен спорт, над 60 полицаи и охранители ще отговарят за безопасността, а 25 доброволци ще помагат на организаторите. Съботата първо ще бъде затворен участък тук пред община Шумен от библиотека до Адам Мицкевич, като затварянето ще бъде до 14 часа. Да информираме гражданите за това нещо и всички, които обикновено си паркират автомобилите, апелът ми е още от сега да го имат на предвид това нещо. За съботата да не паркират автомобили тук по булевард Славянски в този участък, който казах преди малко. Откриването на рали Стари столици ще се състои в събота от 12.30 часа пред сградата на общината, а награждаването на победителите ще бъде в неделя около 14.30 часа. Шумен е домакин на Международен научен форум за отбранителните технологии. Организатор на събитието е Шуменския факултет на Националния военен университет в партньорство с няколко чуждестранни учебни заведения. Участие в конференцията ще вземат 58 лектори от България, Полша и Румъния, които ще изнесат 63 доклада и научни съобщения по темата за развитието на военните технологии. През последните две десетилетия отбранителният сектор в България е претърпял сериозна промяна, отбеляза полковник Саша Евлогиев при откриване на форума. Трансформацията в откритията и технологиите в полето на сигурността и отбраната се изразяват в следното. Закриване на важни научни и изследователски структури за отбрана. Значително намаляване на предприятията в отбранителната индустрия в сравнение с 1990 година. Преместване на централизираната структура за контрол и координация на научните и откривателски дейности и производството в интерес на отбраната. С подобни форуми имаме шанса да подобрим качеството на обучението и да създадем здрави и ползотворни контакти с партньорите ни от чужбина, каза ректорът на Националния военен университет, бригаден генерал Пламен Богданов. Той изрази надежда, че конференцията ще се превърне в традиционна за Шуменския факултет. Радостно е, че имаме участници от много български учебни заведения, университети, участници от няколко държави и още повече учебни заведения, участници от отбранителната индустрия на България. Приветствие към участниците отправи и заместник кметът по образование и култура Найден Косев. Той прочете и поздравителен адрес от името на кмета Любомир Христов. Убеден съм, че Международната научна конференция ще даде възможност на инженери, мениджъри, изследователи, преподаватели, студенти, курсанти, докторанти да обменят идеи и да дискутират актуални проблеми в областта на отбраната и сигурността, на въоръжението и логистиката, комуникационните, компютърните технологии, социалните науки. Успех на конференцията пожела и заместник областният управител Петко Шаренков. Форумът ще продължи до четвъртък, когато са предвидени демонстративни стрелби на полигона край село Марково. Пъстра фиеста събра приказни герои, рицари и принцеси в двора на комплекса в Шарян в Шумен. Третокласници от началното училище Доктор Петър Берон дефилираха в костюми, изработени от отпадъчни материали. Организатор на инициативата е Регионалния исторически музей. Детски смях, пъстри цветове и оригинални костюми, дефиле на въображението и екологичното възпитание. Това видяха гостите на фиестата, организирана от Шуменския музей. Да разберат, че от турбички не винаги трябва да ги изхвърлят, винаги могат да им послужат. Идеята провокира творческото мислене на децата и те показаха, че старите нейлонови турбички, капачки и картон могат да се превърнат в впечатляващи костюми. Ако са здрави, няма нужда да ги хвърляме, пък и плюс това са красиви. Едни мои приятели от училище ми помогнаха да залепя това, даже го направиха. Маги каза да се отдръпна, да спиша. Те да го направят, а после аз да ги почерпя. Половината го направих в къщи и другото в
училище. И защо е важно да можем да използваме отпадъчните материали за нещо полезно? Защото аз не искам да харчим много пари, затова искам да направя от материалите вкъщи и да си го направя красиво. Лично не вземаш една така дълга турбичка, въжета и имам си тази буза, турбичка за панталона, а пък за маската ми е нужен картон. Мълчуганите имаха възможност да разгледат и детски дрехи от края на 19-ти и 30-те години на 20 век от фондовете на музея. На прага на зимата е важно да пречистим тялото от натрупаните шлаки и токсини. Сезонните плодове и зеленчуци под формата на сокове са подходящо детоксикиращо средство. Вижте повече от съветите на специалиста по хранене Елена Жекова. Сента е подходящ сезон да очистим черния си дроб и отделителната система. Така ще помогнем на тялото си да усвоява и оползотворява по-добре хранителните вещества. Най-добре е този тип детоксикация да бъде направена с плодови и зеленчукови сокове. Защото ако ние приемаме само зеленчуци в рамките на деня, това е много целулоза, което означава, че ние ще се наядем още от първите 300-400 грама и до там. Коремът ще се подуе, при някой ще има газове и всъщност ние ще ограничим хранителните вещества до това какво има в 300 грама, да кажем, салата или плод. Под формата на сок можем да приемем много повече и като количество, и като вид плодове и зеленчуци, съветва експертът. Да има както червено цвекло, морков, тези червени плодове и оранжеви, които намираме витамин А-то в тях, така да имаме и листни зеленчуци, каквито са целината, каквито са листата от морковите, листата от цвеклото също се използват, защото там пък са витамин К-то, витамин С-то, друга част от витаминния профил. Много подходящи са и наситено зелените зеленчуци. Хлорофилът, който те съдържат, е смятан за растителен еквивалент на човешката кръв. В тези дни се пие сок колкото човек пожелае. И вода също поне, нали, както е правилото 30 мл на килограм телесно тегло, но събират се около 5 литра течности на ден. Този режим е подходящ за около 3 и максимум 5 дни. На 3 октомври Православната църква почита паметта на свети Дионисий. Името Денис означава прослава на деня и светлината. Според свещеното предание, свети Дионисий бил един от най-близките сподвижници на апостол Павел и първи епископ на Атина. По-късно бил изпратен от папа Климент да оглавява мисията в Галия, където загинал. Днес празнуват Денис, Денислав и Денислава. Честито на всички именици. А сега нека си припомним водещите теми в емисията. 13 милиона лева ще бъдат вложени в ремонта на 4 шуменски училища. Очаква се работата да започне още през тази учебна година. Рекорден брой участници в 48-то рали Стари столици. В най-старото автомобилно състезание се включват 31 екипажа. Фиеста на детско облекло в Шумен. Третокласници от начално училище Доктор Петър Берон дефилираха в костюми от отпадъчни материали.